Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5 трансформиращи състезания, където с монстъра ще се развихрим, а както може да видите, клипът също е доста дългичък. Така че настанете се удобно, харесайте епизода преди да започнем и се абонирайте за канала, ако сте нови. А с вас също ще се видим и до вечера, защото ще бъда наживо, където ще играем Minecraft в моя сървър, а по-късно ще гледаме и Big Brother, така че елате на лайфа. А сега ви пожелавам приятно гледане. Пистичка, пастичка, всичко вкусно на света, искам да е в моята уста. А какво? Внимавай какво си пожелаваш. Каза вкусно. Мии, то може да ти хареса, ако не знаеш какво е. Добре, айде да не коментираш. Ага. Аз съм спокоен, Вас. Ти спокоен ли си? Напълно. Като гледам колко много хора сме и съм последен направо... Расти си наистина да си последен. Ще е чудно според мен. Е, цепиш завоите, не те ли е срам? Не. Карай по асфалтчето малко сега, какво се прави. Да. То между другото, как се стреля толкова? Слипстрим. Откъде? Е, явно е бил по-назад, не знам. Пуст? Е, аре изпревари ме да си взема аз от тебе, бе, човек. Този пък да изтървеш завоя, дано. Няма, аз завивам по-добре от твоето кола. Е, това не пречи да го изтървеш. Първа смяна! Вече. Дюнче, добре, дюнче. О, дюнче. Изкарах си акъла. И си по-бърз от мен, аз съм с по-хитрото начин. Ей, карам на две гуми. Али да карам? Ти с Guardian ли си? Кво? С Guardian ли си? Да, с Guardian съм, ама той знаеш, че няма никакъв топ спид. Без тебе съм обречен. Изчезни тогава. А формула, братлето, получи. Не, добре, смяна точно на момента. Мотор Йосемити получих аз. Това не е май Йосемити, това не е. Йосемити е някакво такова, не знам. А, някакво ревъркнато Йосемити, ясно. Дето да ми крашва после едитъра, ако искам да го сложа на корица. Любимото ми нещо, което пипнаха в сървъра. Това е положението. А по само в този сервер ли е така или в целия Python? Не, за сега е само в този. Да не бях пускал запис днес, бе, човек. Кво ще ми миксираш? Я кажи. Искаш малко бетон да се. А, да, имам нужда. За басейна ще ми трябва. Ще ме викнеш мене. И на мен ще платиш, разбира се, де. Да, и тука на най-дългата права, брата. Майка ти, майка ти. Наистина майка ти. Защо майка няма никой за мене? Не е виновна по принцип. Ей, тука е смяната след завоя. Да, със сигурност. Панто Рейскар. Добре. Този зад мен не знам с какво е. Айде, първия... дай ми сега. Първият с нещо бавно, май. Окей, Гъргоя, имам шанс да ви настигна. Ма то само на летището ли ще караме, че не гледах пистата? Основната писта е летището, да. Дано да излизаме по някое време. Е, да, да, излизаме. Първият е с Дюкс. Излизате... Оле, той получи такова. И аз получих готина кола. Той май зе... Как и беше името, бе? Това като зенторното. Тореро Хо. Не, това като зенторното. Какво беше? Ело е Тореро Хо. Така ли? А, добре. Кригер! Охо-хо-хо, чак имам вече настигане. Братле, ще ми пушнеш слипстрим, разбираш ли ме? А така. Дай ми слипстрима. Айде, третия ще го мина. Платони, настигна лошия. Аз ще настигам ви. Мале, вие сте обаче с бързи коли. Яна. Айде, аз се наиграх. И ти кат мен. Аз май няма да мога да мина. Ако наистина не мога минеш, човек. Ти не мога минеш. Ще мина. Жулиш ли тавана? Табелите. Оу, шит, брат! Не, бе! Той е сложил така чекпоинта, сериозно? Брат, как го разбра той откъде трябва да мине? Ето това се виждаше. Сложено. Не се виждаше нищо. Моля ти се, господи, не искам да съм назад при 8 човека. Ох, смяна. Мале, първия колко е напред, лудя! Ами, да те получи миксер, нито това твоите. Да, ама аз сега ще наваксам вака. Вака. Не е достатъчно. Аз искам да съм втори. Айде! Тампа такава! Ускори! Ударете се, бе!
Къде да се ударим? Не знам, някъде. Засечи го. О, брат, помисля, че сме на, на другата бузлъка. Как да го засека? Ако бяхме на контакт, може би щях по някакъв начин. А, т.е. Букук. Ти ни настигна наистина. Евака! Евака, ама няма чак такъв топ спид. Сега мисля, че ще сме наравно. Вземи букук. Смяна. Окей, два букука. По-бързо от тебе. Ще ти спаса живота с това, че си... взел си стримал ми в момента. Сега ще се пречукаш като коте. Как се пречуква коте? Котето не се пречуква. Мога да, не знам, ето тъква си падат върху краката ви, не е ми добре. Няма да го пречук. Говорех ти за това, че патриота ме завива. Да! Нищо, добре го направих, Леко се чукна. Трансформ! Къде е първия, защо не е финиширал още? Явно е далеч. Какво получи бе, лош шафтър? Шафтърче, 2-12. Ти? Я съм с добра кола. И мисля, че ще настигна, да карам добре. Защото взех слипстрим. Карай добре, че... Финишът е пред тебе. Няма, завършваш стори. Ти се преба. Се чисти пъти побед. Айде! Пъти пилон, гаден човек. Е, затова не харесвам V12-ките, човек. Мале. Аз се бях отказал, затова взех за боя толкова лошо и в последния момент видях, че си се пречукал. Ама бич, ти това не разбираш и шафтър такъв за бой не мога да взема, особено с засилката, която има. Мале. Аз си мисля, че финалът ще... Добре, доволен съм. Ще мога ли да изям банан преди да започнем състезанието? Това зависи от опита, Василе. Ще мога. Тренирал си доста. Просто имаш скрит талант ли? Не, той не е от големите. Колко е голям? Към 15 см. По-предан мулкратно състезание. Банана ли е среда да разбавим? Абе, Васа, ти не знаеш мима ли бе? Не. Да, не знаеш. Значи спираме темата, защото си не образува. Не, аз просто... рядко гледам мимове. Добре. После ще ти кажа, като свършим състезанието. Айде да почваме сега. Искаш ли аз друго да ти кажа? Нок-нок. Кой? На английски, бе! Нок-нок. Не, не знам на английски как е! А, не знаеш нок-нок шегите ли, бе, Луд? Не ги знам на английски. What? Who's there? Who's there ли е? Добре, who's there? Ач. Ачку. Bless you! Бе, караме да кихна, невероятно се справя. Провявам, бе. Имам и други. Да, предпочитам да си ги запазиш за себе си. Нок-нок. Няма пак да... Защо само с чук-чук имаш? Браво, Василе, изнесаха те заради тъпите ти шеги. Не е заради шегите ми, просто ме изнесоха! Аз какво да направя, че... не спазваха дистанция, да, и получих дълъг, брат. Ядох малък банан и получих дълга кола. Е, ми компенсира. Оле... Ти как си втори, бе? Брат! Да изсъкнеш два трактора да получиш. Бич, те карат мотори около мене. Аз съм единствения със супер клап покрай мотористи. Боже! Ми дадеш тия пенсионерски полицейски и ми става едно в душата непреклонно. Айде, вземи малко сцепление, бе, пенсия! Романска кола гадна. GTA 4. Оооо! Защо бе? Добре, получи хубава кола. Ме яхна ли ме завъртя? Добре. А, сетих се на кое. Тук те е бутнал, нали? Не, качи се върху мен, буквалния смисъл ме завъртя с Диман Драклеп. Добре, ето те. Виждам те. Да, той ми събори сирените, човек. Аз трябва да съм полицейска кола. Вече не си, вече си под прикритие. Буркарите ли сирените си ги имам? Вече си под прикритие. Още една полицейска кола. Не, не съм вече под прикритие. Завърнах се на служба. Така. Аз какво полицай ли ще бъда днес? Мале, е, магито получи, нали, брат, туризмото. МТ-то или там, каквото е, мале. Първия изчезна. Защо се опитва да ме блъсне, ей? Чакай, бия спирачки, за да мине пред мене.
Бошката, не знам, опита се да ме бусне или да ме убие. Абе, ще ме убиеш! Мале! Те май не знаят, че... Леко да пикна ти... Този не може да се бута! Е, брат, то... Е, то ще го завъртам, добре, всеки път ще го завъртам. Видяхте как се завъртя, видяхте. Ма не, той нарочно троли, той преди малко на магистралата се опита, ама не му се получи, защото лагна нещо. Просто ще знам то да не го щади, да го трепа всеки път като видя. Ох, мини пред мен молят. Не! Батет, не може да си такъв! Играча, бах ти нещо. Гледай го бе, гледай го бе! Нагал! Ако направя сървър за състезания, такива хора... Бързо... А! Още една такава кола. Два сентинела получих. Трябва ще го ползна за спирачка, че то отзад ще ме удари иначе. О, сега ще го избича, брат. Избичи ембата, избичи го, направи го на картофче. Не, тук има един друг, който имам да отмащавам. Проблема е, че аз като карам си спазвам лините, брат, и знам... Аре, не винаги, да имам... просто не могат да спазват лини, така че като знам. Получиш такава, право в другите не се съобразява и леле и сържанта получи човека. Взимай си, че ти помогна, братленце. Мале, магито е званче. Ти къде си бе, луд? Сменям се, фюселейце. А, видях, ти си втори. Първи съм, как съм втори? А, не гледам горе това. Първи на всеки завой се респаунваше, не знам какво правише. Първи в момента е четвърти, мисля, че. Или шести. Виждам те, какво караш бе, луд? Фюселейце. Няма ли кой да те удари там? Има, просто ги дожна. Ей, доджо. Това ми напомня на куп пенгуин доджото. Какво общо има доджо с доджо? Ааа! Чакай, аз чух доджо. Не, оф, моля, обърках се. Пепера, раде, играта ми каза, няма да спечелиш! Точка! Емперер е луд. А, добре, за тебе съм. Ма моля тебе, брат, една победка искам докато снимам с тебе, бе, разбираш ли? Не знам какво се случва. Е, за 1000! Фокса снима оня ден. А, не, оня ден, преди половин седмица. Чай, час леко се чукна. Къса ги, човек! С тебе пихти се пихтите. Ти ме настигаш. Настигам те, ама леко се чукнах в един стълб. Да получиш Варбург, ти пожелавам. Вар... Това не беше ли бързо? Как Варбурга ще е бързо, е? Добре, дано да се блъснете тук. Джестър, добре. Няма много чекпоинти, джестър да си ми изпочели много време. Дали бе, луд? Какво си получил, бе? А, добре, не си нещо на особено друг файн. Бе, бързо е. Не мога да видя какво е. Не виждам. Руинър ли е? Аха. Ама е той, дето има скокш. Внимай с липстрима, вас е. Да, знам. Да не цъкнеш е по погрешка. Ей, завъртя се, бе! Мъсъл кар такъв! Еми, мускула, това е опасното. Затова предпочиташ винаги спорта. Дори да е по-бавно на ускорение. Няма да те разсигна, освен ако не получи някакъв тюфлек пълен. Не ме уручавай, бе, човек. Едно състезание да спечеля искам. Третя ме настигна. Е, ти се баваш. Не, брат. Джи. Ти ме проклее! Майната ти! Защо, Василе? Моля те, бе, брат. Не съм те проклел! Проклеме! Точно за последния чекпоинт да не мога да се движа с 50 дори. Гледай, сай мен ще ме мине! Той дет най-малко заслужаваше да ни бие. Блъсни го просто. Как ще го блъсна, ти осъзнаеш колко неманеврен съм? Какво караш? GG! Абе! Е, не, брат. Той не заслужава. Виждам с какво си, виждам с какво си. Да, е, Букук да получиш, бе. Букук да получиш. Е, получих Букук, благодаря ти. Той се удари. Но аз съм толкова бавен, че няма никакво значение, че се е ударил. И получих спортнага, супер клаза скок, брат! Супер клаза скока! Видях! Аз завърших точно за тебе, трети съм. Ще получиш Букук. Ааа, гадно. И пише изи, след едно направо нещо. 127 чекпоинта, предното, което беше дълго, беше 97, така че... И са тия звуци, бе, Васе. Ти ги издаде. Историята ще покаже друго. Да, не се чу се едно. Добре, да позяк си. Дими.
Просвири, бе, брат. Никой не свири. Да, бе, аз не чувам. Еми, аз не чувах, между другото. Айде, this is it, ама не е това. Аз съм горе-долу по средата. Е, то са се сетили да вземат стрейтъри. Между другото, тук не трябваше да взема стрейтъра, трябваше да взема шворцър или там шафтър. Що? Обратката. Защото е по-добро за тесен терен, това е по-добро за... Аз пък... По-широки завой. Аз пък го взех само заради чекпоинта, защото е по-голяма колата. Не мисля, че има значение. Минавай си през тях, не го рискувай. Да. Аз така правя, съсипвам си линията, но поне си го взем със сигурност. Първа смяна, дай мотор. Стигаме, брат! Започвам с лоша кола. Аз няма да коментирам колите си това състезание. Обаче, че прегракне. Състезание ще видя дали ще имам късмет по този начин. Това не е контактно, нали? Не е контактно. Добре, да видим монстъра. Някой взе балер, той какво взе? Аз получих тръст. Стига, бе! Писна ми от тая лимузина! Пак ли е получи лимузината, бе? Да! Как ще завиеш ти с този боулер, брат? Зави някак си. Успя, бе! Успя! Ти си с... Браво! Тръст! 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 Тръст, да. Бро! Аз му нямам доверие на тръста, никога. Ама, Гери, как си взимате и слипстрим, даже бе? Даже в името го имат, да му се довериш. Да, да, и точно заради това не му се доверявам. Аз съм на трета позиция с лимузината и... Always thirst the Чак сега ме настигнаха. Боулер! Ммм, любимецът ми. Ей, къв си ми хубав. Къв си ми хубав, голям и заоблен. Ммм, на моя е тълък и тънък. Не, не, не. Не е много тълък. Sentinel! Няма, не, не знам за какво говорим вече. Е, голюбимецът ми, брат, получиш ли бонер и катастрофираш симпатично? Майната му на тоя букуна, що бе? Мразя те, брат, как му е бърза кола да я направите толкова нестабилна и невървежна? Какво сте мислили, като сте правили хандлинга на тази помия? Защо? Къде се прекинал, Саладур? Това е едно полицейски искат кола, само е пъти по-тежка. Откачи, откачи, нямаше да се ядосва. Ма мразя бонер, брат, няма как да го получи да не катастрофирам. Това си ме запазената марка, получи го и се запих някъде. Айде! Аз май няма да мога да завършам. Защо? Защото поредният боку. Който е? И е много голям. Мале... Аз ако бях първи, щеше да ми дадеш голе, знам ли игра, знам. Ще мина ли под моста? А, ще мина, бе, ще мина. Маги... Мале, на косъм! Човек, на косъм минавам под моста. А, по този мост, ами... Ако ли си голям... Какво зе? Не мога да видя те намеря. А пус... О, леле, джиджи! Даже като съм втори, не ми поспокоите. Това са това състезания май замина. Има за кофата. Не, няма да има за кофата. Искам хората да видят какво получих и после защо съм на толкова лоши позиции, защо нямам късмет и защо е толкова трудно да се направи едно трансформиращо състезание. Защото получих стреч, след което получих Бокулчински от тоя новия и сега след него автобус. Ти се ебаваш, магито, всяка една коя, която получи е по-добра от моята, аз съм втори, тя е първа. Абе как се... Поне една да беше по-лошо от моите, бе. Добре, време е да върнем поне... Поне топ 6. Няма никакъв топ 6 за си, аз няма да съм и топ 3 сигурно. Радвам се да го чуя. Уинки, уинки! Всеки път уинки, уинки, брат! Уинки, деди бая донки! Не пой не дяме един клип без уинки вече! Стига, бе. Да, аз пазе първи път чувам да го получаваш от много време. Да. Пич. Любимо! Аз снимах няколко без тен, нали знаеш? Добре. Еми! Мале, те са на плажа! Те са на плажа лошите! Да, почти, аз още съм на магистралата. Сега, дай ми RPG ти да ги настигна вече след дъжка чулка. Дай ми го по-късно! А можеш ли направо на финал за един чекпоинт да ми го дадеш? Може ли? То не. Е, преди така стана. Вече го направи предното състезание. Да, така да, че да, що да, да не го направи още един път? А те получиха всички те леки бързи неща. Пате, това как го ударих, бе!
Къде са на другите клавокурсите? Къде са? Семиноле. Помислих, че колата ще ми се плъзне. Дори не знам какво беше семиноле, честно ти казвам. Едно такова джипче селско. Като фронт тайъра. Не мога да се сетя точно. Се тая. Оле-ле! На 63% съм, а вече... Пича с Райден се завърта на всеки завой. Райден е лесен за каране, братле. Какво правиш? Добре, добре. Има надежда за топ 10. Има надежда. Боли ме като видя някоя толкова добра кола да не мога да бъде карана добре. Тихо, че аз се ударих с джугуляри... Чак да репна. GT-то е добро само на плавни завой, човек. Така. Аз винаги лесите неща понякога ги фъкъпвам. Обратно, добре, топ 10 съм вече. Ходи веш пак, бе. Танчето! Снегохода! Защо ми даваш всеки път буклук? Мирата не те харесва май. Не мога, не с тебе, просто не вече не мога получа едно нещо хубаво. Така, вече съм топ 9! Ама не мога да спечеля. И получих още един дълъг. Да, дълъг. Да, как само че този е бърз. Дай ми юкова пресур! Кога ще получа пресур аз? Никога. Тия няма кога да ги настигна, брат. Те са много напред. Електрика получи. Тук някой се удари до мен. Това е скандално, човек. Съжалявам, ама те просто пред мене получават всякакви брутални работи. Случва се! Джеста рарар! Леле, пича е с Калахари. Мога да настигна седмия. Мога да настигна седмия и ще го изям. Аз се боря за топ 3. А още не сте завършили дори, супер. Още един болер, благодаря ти. Нямаше как да не ми получиш да минеш втори болер, абсолютно същия. Само дет не е брониран. Айде, колко му да дигне болера? Мале! Севан се... Мале, какъв късмет накрая! Човек, накрая! Накрая с тия коли, дето получавам, ако бях в началото, до сега с тях. Преспокойно топ 5. Айде съм в топ 3! Айде топ 3! Точно накрая. Той е доволен. Пич, днеска ще съм фул топ 3, без нито на първо място. Искам да изям шестия. Къде си? Финиш е тук. Добре, завършвам на седма позиция. Еми, GG! Позицията, която искаш. Let's go! Ох, време ми е за победа. Изкарах второ, изкарах трето, изкарах и седмо за късмет. Седмо за късмет. Много добре, да беше трето. Аз имам с третото предното, така че сега аз ще спечеля. Я не наглей. Няма да... А, не, това не е наглеено. Буквално не мога да спечеля с тебе. С тебе ще спечеля едно поне. Точка. Тогава ако аз няма да печеля и ти няма да печелиш. Вече ме уроча са три пъти по този начин. Само на мен ще... ли камерата се клати? И на мен ми се клати, защото не е заредил. Това е ефект, който го добавя. Някой е с картофен интернет. Айде. Аз съм на първо място, а ти си на трето. Ааа, така да сме подредени. И на финала. Да, да. Мечтай си. Да си с чебурека сега, Васе. Да, искам да съм с чебурека, що? Сега като ни изкара на офрода, ще видиш дали искаш чебурека. По-моя на чебурека. Искаш чебурека, бе, Васе. Да, искам го, що? Сега за войчетата. Искаш чебурека, Васе. Това беше... Това какво общо има, че скочих криво? Ами защото колата ти не мога да се овладее, за да скочиш. Да, бе, да. Просто скочих криво, гледай сега. Включих боксвил, не бой се. Искаш ли чебурек? Искаш ли чебурек? Мъкни. Искаш ли чебурек? Ще стоя боксвил, докато мога. Мале, това не спира, супер, дай, имам умрял мъртъв. Аз съм по-умрял и от тебе, не бой се. Саши ме за... Ма гледай, защо? Защо ме удари? Нарочи го напред, смутаняк с смутаняците! Сипи, сипи, сипи. Удари го то втория. Кой е той? От мое име. Кой? Той вече не е втори, той... Мале, те ме обърнаха, ме хвърлиха на 5 метра. Пича с автобуса, електрика, на две гуми. Не знам какво се случва. Сега и мене ще ме... Ще да ме обясните, защо ни бутате по този начин? Какво мислите, са заготвени ли? Какво прави това означава, ще сте хипер смотани просто.
Место да ни биете като хората, аз завъртим, ой, някакъв съм готи, как го завъртях, беге монстъра. Как съм? Уникално. Невероятно. Ми дава есея, брат. Аз завъртях някой без дискам с драк, не знам как. На 55 000-то място ми даде есея. Това е гръмна... Нео, супер. Как може да бъде чекпоинта по тоя не... Не ти пак ли си зад мене? Не, какво? Бати, те ме удрят на всеки завоя, брат! Ей го тоа! Получи автобус, на ти карва, бе! Добре, добре, овладях, трети съм. Върнах се. Да не го убери, че се убих. Майната ви, на всички! Въй, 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 въй! Газ, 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 газ! Оп, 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 добре, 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 добре. Що му целях с теробайта? Що му целях с теробайта? Ударих го първия път, успя да се овладее и после задницата ми го довърши. Точно като се овладя, много съжалявам, братле. Така. Ей, стига бе, поне е къстъм, поне е къстъм. Това май няма да го качвам. Е, не знам. Това май няма да го качвам, наистина. Аз не мога и да го карам, разбираш ли. Опитвам се да направя някакви маневри и се блъснах в пилон, който дори не беше на пътя. Аз сам си излязах на пътя. Газ, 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 четвъртия сквоя, четвъртия е с електрик. Аеропресор ми дадеш веднъж през живота ми, не. Никога няма да видя опресор. Втория се завъртя, денката може да го спечели моя човек. И как си в топ 3, бе? Не питай! Питам! Как да не питам? Е, с доста... с теробайта малко ме обърнаха, ама успях да оцеля някак си, не знам. Аз наистина не мога разбера. Мене все едно умишлено си ме убиваха някои хора. Как тебе никой не те удари е така на... Как че не ме удариха? Стеробайта минаваха се едно. Няма игра, брат, няма игра. Наистина няма игра. И няма от кой да взема Slipstream, брат. Първият с SK1. Само ето ти си с Buffalo, а аз съм с Ranchar. Е, аз карах пейоти до сега. Аха. А мене ме обръщаха докато съм с камиони. О, той получи камион. Леле, стига бе. Валентино. Мога да ме минеш без да ме удариш. Бате, той с този камион ще е по-бърз от мене. Аз се забелязвам просто като съм ядосан и не мога карам. Бре, трети съм. Валентино, дай му малко. Е, го не... Първия, няма как кара? Да не ми направи. Пича е с мотор. Можеш ли да не удариш нито един от нас и естествено няма който ми да бъде завъртян освен мен. Още ми даде най-лошата кола за офроуд. Най-лошата. А, той си тали, брат! Кой си тали? Ей, получих дъртия балер, не бе, поне да беше новия. Дъртия балер? Да, най-стария, обикновения балер. Леле, 2013-та вайбс, брат. Дай, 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 поне сме на офроуд. И втория е с по-бавно. Ти, бе, поне сме на офроуд, точно защото сме на офроуд не мога да направя нищо. Бате, ще ми дадеш драг кола на офроуд, уникална игра, бе. Обичате играта. Още една смяна. Първия. Не бе, аре, дай нещо добро, бе, брат! Няма да не даде нищо добро, ще караме бокуци до други. Да, ден. Карам... Аз освен, че карам бокуци, не мога да карам това състезание. Буквално не мога да кажа, че съм получил хубави коли. Защото Теробайт, Реджина, Балер, онова предното, Пейоти и пак съм трети. Я, карах и Ванче. Карах и Ръмпо. Как да стане? Не, не, карах Ръмпо, не! Точно ми даде Ръмпо! Еми... Точно казах, карах Ръмпо. И ми даде Ръмпо на трансформа, който взимах. Мотор! Леле, тригър, тригър, тригър. И ми бибиткаш ли, бе? Е, сега ще ти бибитна. Леле, много ми харесва, като си ядосан. Чека, но дори не ми оставя играта, аз да има по... Е, пак получих буклук, брат. Пак дай ми, аз да им се скрипя с
състезанието, не играта! Заслужавам го, не може всеки път да блъсне, да някой да ме блъсне и той да получи камион, след това аз да не мога му отмъстя. Какви бокуци получавам, не е истина. Мале, завършвам на трета позиция в това скандално състезание, на което карах с... Айде. Давай. GG. Така, започваме с една доста стандартна писта, а именно обиколка около езерото, което... Между другото, как се казваш? Аз го забравих името. В GTA 6 знам как ще се казва, пък тук забравих. Да, иначе. Аламо. Да, да, да. Там ще е Леонида. Доста страдничко. Още не е, нали, потвърдено, де, защото нямаме 100% информация, ама... Най-вероятно така ще бъде. Айде! Мате, да видим... аз взех банши! Без да искам! Ще имаме сега. Добре, аз летя на първото място. С моето кометче. Абе, ние колко състезания направихме? Това е пето. Мотор. Това е без контакт или? Да, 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 без контакт. Добре. Айде на мотора! Аз да нямам надежди вече днес на деня е тръгнал да отива... Аз имам. Нафък, така че... Опитва се играта да ми даде победата, ама... Повече никога няма потенциално да, да дойда, когато ти си ме викнал или когато аз съм те викнал. Няма да снимка като цяло с тебе, просто това е невероятно. Мале! Фу, ай, той е с рокет, а такова с супресор, да. Той пича направо, прелетя чекпоинта. Аз си викам, какво направи, как ми изпревари? Гледай го, слам ван, на оффрода слам ван. Еми, брат, не ми, ни джиджи, аз съм правил да левка. За какво игра въобще? За какво игра въобще? Права е, права е, права е. Игра с 12 км в час и не мога мина. Как с 12? Тото като набиеш пирачки с ламбана и ако има завой и си на оффроуд, нямаш сцепление. Не мога да направиш нищо и се завърташ. Колко ти добре да караш, колко ти да правиш. Да, но помага с ако се завъртя, завъртя толкова. Бавно, бавно към финала. Че така... карам с 800, ако трябва токенев. Колко беше дълго състезанието? 97 някъде. Оп, още една смяра. Мале, това е много дълъг трансформ, бе. Нека да е дълъг. Стана трети с този бурсук. Триколка. И сега точно преди смяната да удари краст. Точно за да ме убие. Точно за да ме убие. Знаех, че ще го ударя и ми даде фронтлайн. Фортун ми даде, май фронтлайн. Коя фронтлайн позиция си? За Fortnite копале. Ми вече съм 8 от трети на 8, защото се завъртя. Айде да направим пропхънт в Fortnite. Няма прави никакъв пропхънт, няма прави нищо. Що? Няма да се наповече. Не бе, говоря по принцип не за днес. Не ми се прави нищо. Не искам никакъв топкънт. Не ми говори повече. Ей, значи... Не чупиха душата ти. И утре не знам дали ще дойда за шибаната ти фасмофобия. Еми добре, ще се търся друг тогава. Търси. Аз това... Да, торнадо, много, много забавно, много забавно, забавно ми. Имам големи забавно надежди ми. За това състезание. Е забавно. Проблема е, че не получавам слипстрим от никой, защото съм надежди. Толкова отделен от всички. Да, защо се оплакваш от първо място, не разбирам. Не се оплаквам, просто съм отделен и знаеш, това е нож с две острията. Имаш проблеми с това, че нямаш слипстрим, че си на първо място, оставаш или имаш? Отзад, четирима човека... Слипстрим буквално ме издърпа. Четирима човека много рязко се доближават към мен, аз съм с бавни коли вече. Едва взех скокчето, брат. Радвам се за тъпията. Ужас. Да. Втория и третия и четвъртия просто... Толкова тежко ме стигат. Ако не ми дадеш опресор, ще лепна. Няма какво да ми дадеш опресор. Еми гледай, не ми дава нищо бързо, брат. Манана, VSTR... Бегата ме мрази днес, това е. Брат, манана и VSTR ме настигат. VSTR карам... е бърз. Да, той, а мананата как е бърза? Как мананата ме разстига? Слипа, очевидно. Мале, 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 изядоха ме. Ето това да ти говоря. Че какво като бях първи? Цяло състезание. Ей, сега втория ще ме изяде. Да, сега втория ще получи букук и ще, ти ще го скъсваш. Ще видим кой ще получи букука.
Добре, получих бърза кола. Да видим втория какво ще получи, да, обаче. Да, се получи. Естествено, че ще получи бърза кола. Как да не получиш бърза кола? А, третия не знам с какво има, нещо ракетно май. Третия с рока, с опресор. Да, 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 втория вече, благо. ГГ, брат. Аз не мога карам. Не мога да карам днеска повече, това е мълно. Цяло да карам повече. Цяло състезание, първи накрая, Rocket Voltica, яйде. Това ще ми е първият клип за една година, който ще кача 3 състезания. Той се прекина нещо. Банши получих. А, той получи камион. Бояне, какво добре правиш? Сериозен съм, просто си карай, човек, защо си тука? Защо си тука? Просто ти карай, човек, няма смисъл да ме гледаш колко съм... Не мощен. ...деградирал тука, очевидно. Аааа! Аз нямам сцепление обаче! Дай ги излезем на пътя. Но вроде нямаш сцепление, Васе. Ела бе! Аз ще получа ли нещо сравнително... Получих автобусна си. О, е, сега го изядох, Неро ми даде. Разбираш ли, това състезание не съм имал абсолютно нищо, дори което е близо до бързо. Аз имах всички положения. И сега получих и автобус. Бавно, бързо, бавно, бързо. И сега надявам се да съм с Нерото почти до финала. Бавно, бързо, бавно, бързо. Аз трябва да спръзвам. Не, няма да съм. Нерото беше много кратко. Хачура, добре. Получи също автобус. Между другото, този клип го гледам, Електрика пича през цялото време получава буклуци. Тяко състезание, т.е. буклуци. Явно аз и Електрика споделяме една съдба. Ле-ле, какви са тия чекпоинти на майната си, бе? Втория и третия си взимат слипстрим. И сега и на двамата ни даде нещо бързо. Вау, мерси за бързото нещо. Нямаше нужда, никакво. Още една смяна. Буквално нямаше нужда. Последна смяна. Последната ви смяна. Вие сте на последна смяна, ние така съществуваме. Сам Кинг. Брат, защо сам Кинг, бе? Добре. Ако някой с мотор може да... Да се опълчи. Какво може? Нищо не може. Да, така е, нищо не може, защото го финиширам! Айде, let's go! Аз ти казах, победата е за мене. Айде! Какво си ми казал? Така... Да видим, аз вече съм спокоен. Само се надявам да не ме тролят и да си карам нормално. И... Мале... Ще бъде трудно да... Хвана това. Не знам, какво ще ти е трудно. Спокойно. Разбирам болката ти. Омолят се, не ми говори. Много добре знаеш какви буклуци аз получавах миналия месец. Мале, тайпана едва ме зацепва тук. Не мога да се занимавам в глупости. Така, коментирам относно всички, които ме путат и говорят после, че не са единствените, които правят тия глупости. Да, но сте единствените, които отговаряте. И проблема е, че просто не го... То си личи, че го правите нарочно. Вие просто спирате до мен и ме завъртате, само за да се видите в клипа. И не си мислете, че не го знам. Мале... Някой ме блъсне нарочно, когато се състезава, примерно си личи. Мале... Че го направя без да иска. Ааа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 a Просто съм тилнат в момента, не мога да се върна. Ти си тилнат, аз съм разцепен на две. Много тежко съм разцепен на две. Шиваното състезание ме ядоса и сега не мога да направя нищо. Няма да го видите това състезание, само в канала на Възлушите. Яростта там на... Там се ядосах и сега просто да искам да си го изкарам на някой, разбирате. Мале! Защото ми даде и клама. Не, не, това е скандално. Некадърник! Пълен! Оле, не. Добре, аз започвам състезанието от начало. Как така? На 28-ма позиция съм. Ен, браво. Ма спечели едно, нали? Така, нищо, сега ще получа хубава кола. GT едното за какво се извиня? Да пък. Аз го видях, то нищо не направи на никой. Мале, тука... Там стоях. Добре, айде малко, ще се опитам да се оттилтна. Защото очевидно, че играта няма намерение да ми даде да спечеля днес. И без това просто ще си игра за трета позиция или нещо такова, да има нещо. Аз сега играя за пета. Аз играя за да съществувам. След това начало... Дай му на Калахарито, бат! Дай му на Калахарито направя, дай му! И сега пак да няма аз никой, който ми позиция. Маги!
стига бе, такси брат ми даде, примо. Няма да кажа какво направи. Карай, карай, Бошке, карай, карай, така ще стане фал. Опитвах се да стоя пред магито, за да ме удря отзад и да ми пуска слипстрим. Ама се надъних пред нея и се самозавъртях. Аз минах монстъра. Не завъртяха, не? Брате, за това... Плановите ми не сработиха. Добре, добре, това стара супер, това стара супер! Всички се издъниха, обаче аз някакво минах тука. Браво. Не, че мене не ме прекинаха, но просто беше някакво бързо прекинване. Моторетка. За което Василе може ли нещо бързо? Ама тя е някаква дава... бавна. Ако не, беше не, манчес... Не искам дори бързо, знаеш какво, няма да се моля никога повече за нищо. Не ми пука за шибаната ми плака, това е. Само да не те блъскат, нали? Защо ще ми дадеш... Те не ме блъскат сега. Аз се блъснах сам. Проблема е, че просто ми дава такъв кулкова в началото, че да нямам шанс за победа, после колкото и бързо неща да ми даде. Е, говори ми, половин кола получих и ме разбиха. Валентино, давай да те пуснам. Така, слип. Ей, не мога да изпреваря магито, добре, минавам пак зад нея. Така, нямам оправдание. Опитах се да му помогна, защото беше сбавен, това и беше бързо, и беше... Е, ся. Удобен за да се пуснаме заедно. Бързо, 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 бързо. Трябва да се върна в... Няма. Трябва да се завърна на пета позиция някак си. Не кажа, Валентино, извинявай, брат. Тиман, драгваме се, брат! Не бе, поне да се бях превъртял по-хубаво! С добри намерения го преебах, това искам да кажа. Мале! Пича се залепи за колата ми и не можехме да се отлепим, разбираш ли? Ама издрапах до седма позиция някак си. Вие с какво сте двамата? Не знам той с какво беше, аз съм се пъмче. Не може да ти видя колата. Айде! Аз отирох за пастички. Вземи ми. И на мене малко. Аз, да. Ще ти взема. Той инсърджент. Е, братле, няма как да не те прекина. Взимаш завоя с дрифт и пред мене. Аз днеска не мога и да карам, човек, аз днеска. А то не мога да се мине между тия ли, брат. Сериозно ли? Не, брат, няма игра. Не, няма да игра. Пич, аз си мисля, че мога да мина между табелката. А то самия вход между табелката е направен да не мога да се минава. Да, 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 новия мерджак. Е, не, брат, аз забравих, че са таки... Така старите табелки. Мама ви гадна рокстарска, защо бе, сериозно ли? Колата се събираше съвсем точно. Да, да, сещам се за какво лафиш. Аз съм направил тази. Да мина между краката на табелката човек и не ми даде. Mm-hmm. Ка, не, това много ми преба нещата, аз има шанс да съм първи. Та табелка наистина такава грешка беше. Мотор! И то с буст! Не! Мале! Мисля да не те убия, бе, брат. Чакай, че не видях шибания завой. И тука доста хора се прекинаха. Ама ти си бил напред ли, бе, Лут? Да. Мале, не знаех. Аз се ядосах, защото съсипах доброто състезание с тази табелка, брат. Разбирам. Добре, трябваше ли единствения път, когато имах шанс да съм първи, това втория да получи формула? Чакай, чакай, минавам, минавам! Еми... Не, не, не е много добра идея, чакай да си... 10 чекпоинта, 9 чекпоинта! 9 чекпоинта! Няма какво да се обърка! Значи ако не... Ако си бях взел ония завой, човек! Този, нали не го убих, аз мисля, че сам си се метна. Леле! Не го допирах, нали? Не го допирах на моя екран, поне да надявам се да не е било лак. Ние се самоубихме всички тука. Печелих състезание, ама нещо не ми хареса, защото преебах няколко човека. Един се опитах да му помогна, то на финала не знам дали го преебах аз или той сам си катастрофира. Еми аз съм на пета позиция, ГГ. Доволен съм, общо взето. Направих две грешки, едната за която сега съм си виновен. Бошката ми остави четвърто място, нямам идея защо, нямаше нужда. Но да, доволен съм. Защото наистина карах лошо, ама твърде много се отпуснах от предното състезание. И така до тук ще приключваме с днешният епизод. Бих казал доста добро представяне през цялото време, макар и лошите коли. Повечето пъти бях в топ 5. Имам една седма позиция само май и това е.
Надявам се епизода да ви е харесал, ако е така, чупете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре!